Българският филм «Чалга» бе прожектиран в лятното кино на Созопол като част от програмата на 6-я фестивален ден от празниците на изкуствата Аполония. Режисьор и сценарист на лентата е Мариан Вълев. Сюжетът проследява историята на 20-годишно момиче от Перник, което мечтае да стане известна певица. Пред БТА Мариан Вълев сподели какви са изпитанията пред главната героиня на неговия филм и какви са опасностите, които дебнат младостта, когато тръгне по пътя на мечтите. Предизвикателства и опасности за нашите млади хора, за най-големи съжаление, дебнат от всякъде. В свят, който е пропит от материални мечти, в свят, в който мечтите имат винаги материални измерения, кривите пътеки, по които могат да тръгнат моите хора, са много. Вчера разговарях с едни млади колеги, студенти на едно студентско училище и казах, че всъщност истинските мечти никога не са свързани с материални придобивки. Блясъка на прожекторите, топираните коси, високите токове, гримовете, роклите, мерцедесите, охраните, тъй като, нали, не искам да излизам като човек, който само обвинява жените и младите момчета също ги дебнат същите опасности. Така, в течение на времето и опита, който придобих, докато живях, се срещнах с много такива хора и за най-голямо съжаление, филма, за който говорим, «Чалга», не е просто един прецедент, прецедентен разказ за хората, е по-скоро доста обобщен. Огромна част от момчетата мечтаят да бъдат бандити, мечтаят да имат злато, прически, охрани, S-класи. Момичетата всички искат да са Анджелина Джоли, ама без да положат усилията, които са необходими, за да стигнат на това място в йерархията. Интернет, Инстаграм заливат младите хора с фалшива култура, с фалшиви идоли. Идолите на днешното време, за най-големо съжаление, са хора, които никога не са постигнали нищо през живота си с труд. Огромна отговорност за тези пътеки, по които могат да тръгнат младите, носим и ние, творците, че някак си прекалено изгубени в своето оцеляване, забравихме за младите хора, забравихме за това, че трябва да разказваме истории, да правим филми с послание за тях, да им даваме културна алтернатива, да могат да правят избори, културни избори, и когато Чалга културата е, разбира се, агресивна, тя е свързана с пари, с много големи материални възможности, залива съзнанията на младите хора, ако ние не отговорим по някакъв начин, дори с минимални средства, ако не се опитаме да дадем така наречените културни алтернативи на младите хора, те нямат избор по кой път да тръгнат. Всъщност, в Чалга аз се опитвам да задавам въпроси без да давам отговори. Не коментирам какви са мечтите на младите хора, те са такива каквито са. По-скоро задавам въпроса как стигнахме до там младите хора да мечтаят за тези неща. Надявам се всеки един от зрителите, които, слава Бога, са стотици хиляди и сега Чалга тръгва по платформите, по-късно по BTV. Надявам се всички хора, които видят този филм, да успеят да отговорят на въпросите, които аз задавам, сами за себе си. Изпитанията са такива, каквито са за всички млади хора. Техните цели, техните амбиции, техните мечти и начина, по който те ги сбъдват. Те са готови да ги сбъднат. Има ли лимит в това да сбъднеш мечтите си? Трябва ли да сбъднеш мечтите си на всяка цена? Въпреки определени, как да го кажа, морални компромиси, които можеш да направиш. Ще ги направиш ли в името на мечтите си или няма да ги направиш? Накрая би ли избрал нещо, което е повече от сбъднатите мечти? Това са въпроси, които задавам. Филма, надявам се, или поне от това, което виждам до сега, е интересен. Все пак той, да използвам тази модерна дума, е таргетиран към младите хора, към хората, които са в началото на живота си, към тинейджерите. Опитахме се да разкажем една
тинейджерска приказка, съвременна тинейджерска приказка. Доколко сме успяли, времето ще покаже. Режисьорът посочи и защо се е спрял на заглавието Чалга и дали изборът му е провокация. То е съвсем директно заглавие. Разбира се, последното нещо, за което става дума, е Чалга музиката. Чалгата е синоним на повърхностност. Чалгата е синоним на да постигнеш мечтите си без да се трудиш, без да работиш, без да учиш. Чалгата е начин на мислене, чалгата е вид култура, тя е поп култура. И когато видиш толкова много млади хора, които наистина полагат всичко усилия да сбъднат мечтите си, но без труд, а по всеки един друг пряк начин, това е чалга всъщност. Чалга сме ние, затова че не успяхме да се преборим с истинската чалга. Чалга е синоним на страх, на посредственост, на повърхностност. Режисьорът сподели и на чия оценка държи най-много. Ами, държа на сълзите на майка ми. Държа на нейната усмивка. Това е нещото, което някак си ме развълнува. Всеки един зрител, и слушам, буквално всеки един зрител и слушам мнението му. След всяка една прожекция, на която присъствам, аз заставам пред хората, разговарям с тях, излизам на вратата, изпращам всеки, стискам му ръката и му благодаря за времето, което отделил, за да види нашия филм. Предимството ми е, че съм актьор и трудно може някой да ме излъже, така че дори не е важно какво ми казват. Аз, когато ги видя, как ме гледат, аз знам вече всичко. Аз съм щастлив човек. И Чалга, филмът Чалга ме направи още по-щастлив.